Хей, здравейте хора! Днеска ни хващате в една задача. Разглобили сме Virtual Cockpit. Всъщност, ето това прави магията. Супер малко хора в света, най-вероятно само хората, които са го сглавили, са го виждали в такова състояние. Правим това кратко видео за вас, за да може съответно да не се чудите какво прави магията. Днешната ни задача е да сменим ето тази рамка, тъй като на текущата версия, която имаме при нас, тя е повредена. Разбира се, всичко, което минава като детайли през ръцете ни, трябва да бъде внимателно забърсано. Много е важно да трупаме опити в такива неща като модули, като дигитални табла, т.е. бъдещето, електрониката и всичко, което почва да съпътства съвременните автомобили. И само единственото нещо, което е по-важно от това нещо, е да имаме умението да имаме правилен усет към детайла. Това е нещо, което хората наричат всъщност детайлност. Ако разглобиш това табло и в тебе има желание само да го сглобиш, без да минеш през малките детайли, т.е. през забърсването, през почистването и така да го сглобиш, че все едно е ново, най-вероятно в дългосрочен план няма ти се получават нещата. Така. Предната ни част вече е подготвена. В задната част имаме елементи като охладителен вентилатор. Имаме елементи като ето тази колонка, която издава сигналните сигнали. Тук сме по-внимателни с препарата. Другарите от концерна са се справили блестящо с проектирането на охлаждането, което е вътре в виртуалния кокпит или по-скоро дигитално табло. Това дигитално табло се слага на редица модели и едно от най-желаните екстри, която собствениците на тези модели могат да искат, да желаят да имат в автомобила си. Истината е, че си е супер интерактивно. И ако погледнем виртуалните табла на другите производители, виждаме супер много разлики, съответно неща, които не биха ни зарадвали на пръв поглед. Така и задната ни част също вече е готова. От какво се състои нашето табло? Имаме микропроцесор, имаме съответно още една част вътре, имаме контролна букса, имаме оптика. Оптиката е с оптик генератор и имаме всичките тези стандартни слотове. Магията се случва благодарение на ето този дисплей, не този плазмен дисплей, който е брутален в цветовете си, за да... Ето тук има един препарат, който е за поддръжка на такъв тип дисплей. Той е оригинален. И съответно на него имаме и подходяща гъбичка за почистването на тези дисплеи, без да наранява повърхността, която е видима за потребителите. Виждаме, че пръстите изчезват като на магия. Тази процедура се повтаря до няколко пъти, в зависимост от това колко е замърсен самия дисплей. Понеже другото, това е препарата, с който бършиме всички.
тук всъщност идва момента и за най-напрегнатата част, защото всъщност тук се получават най-много грешки и ако повредим въпросната букса, която трябва да се куплира, таблото е за изхвърляне. Тук отново ще се нуждаем от помощта на колегата Петър Баренски. Изглежда доста лесно, но всъщност е изключително, изключително трудно. Защото работиш буквално на милиметри, без да трябва да опъваш самата връзка. И съответно да натискаш, защото отдолу е дисплея. Така. В конкретния случай сме повече от шампиони и можем спокойно да преминем към затваряне на таблото, след като го огледаме за някакви неща, които сме пропуснали. Видимо нямаме такива. Така че това, което се случва, е да го штракнем и да финализираме с последния детайл, който е копчето за зануляване всъщност на разстоянията. Хубаво е, когато зарадиш, да може да си занулиш таблото. Така. Страх от такъв тип електроника. Това, което те съветвам да направиш, е да чекнеш какво има на 20 юли и да видиш как можеш да дигнеш твоите умения, знания, свързани с електрониката, с диагностиката, с кодирането на модули, които вече си сменил, да чекнеш какво е параметризация и съответно да видиш как новите платформи и технологии работят в автомобилите и да не се затваряш в полето с механиката, в което най-вероятно вече си станал добър. Просто да отидеш и да видиш една много различна гледна точка. Да се запознаеш с хора, които вече правят стъпки или са направили стъпки в диагностиката, в електрониката, в смяната на модули, в кодирането. Знаеш, че повечето неща минават вече онлайн. Може да разбереш как може да имаш тази връзка и съответно да я използваш, без да се налага да притежаваш така и така нататък. Всички тези неща, които иначе седиш като малко дете на витрината на сладкарницата и всъщност си бръкнал в джоба и осъзнаш, че нямаш пари, за да си ги купиш тези неща. И тук не става въпрос за парите, приятели, тук става въпрос за възможността, т.е. можеш да си бръкнал в джоба да имаш всичките пари на света и всъщност продавачката в тази сладкарница да не е добре. Всъщност продавачката в тази сладкарница да не ти даде реално да си купиш каквито и да е бомбони, сладка, пасти или каквото ти се яде. И не се притесняйте да правите грешки като тази с изпускането на болта. Повечето хора биха спрели тук видеото и биха го направили наново. Истина.